добре дошли на тази класация, която правя която е за най-интересни Battle Royale игри. На номер 5 поставяме PUBG, но тя не е съвсем много скучна, която е една от най-интересните игри. Първоначално била създадена през 2018. Много хора играят чекиненно, не мога да кажа цифри, но силно са повече отколкото мислите. Играта станала много популярна през това време, когато е била качена. И същото време са добавени много добри графики, което е доста добре за тези, които играят от PlayStation или компютър. Има и за телефон, играта е стара, но все пак ще струва да се изтеглите и да играете. Доста е интересна, аз по принцип съм я играл, струва си. Но за сигурност на вас може да ви е по-интересно на някои други. А сега преминаваме към следващото. Номер 4. Casino Royale. Излязва през 2020. Точно през не знам кой ден. Но за сигурност е популярна като PUBG. Макар това да е малко като PUBG, Casino Royale има малко по-такива специални ефекти, където може само да мечтаеш да играеш за нея. Интересна е, не знам дали е включена за зомбита, но е истинска, наистина впечатлява хората за всеки ден, които играят. Лично аз бих опитал, много силно не мога, тъй като аз не съм повярвал, но за сигурно след този клип мога да видя. Така, Casino Royale не е за телефони, а за компютъри, за PlayStation не знам, но за сигурност има за компютър и лаптоп. Играта също не знам как играта да изтура, има специални сили, има и за сигурност участват зомбита като в PUBG. Но, честно да ви кажа, малко е прекопирано като PUBG, но сигурно има някои нови места, не ме съдете, аз не знам. Не съм гледал, но играта е впечатляваща, дори сега като я гледате. Ще минаваме към следващото. Минаваме към номер 3. Това, което виждате сега и сигурно няма да може да повярвате, че на трето място е Fortnite, която точно сега не си спомням коя година излезе, но сигурно вие знаете, пишете в коментарите. Аз лично не играя на PlayStation, но не мога да ви покажа, защото нещо аз не мога да си направя настройките. Fortnite е истинско преживяване за тези, които много искат да играят. Може да излязва през 2019, тъй като PUBG се смята за най-старата. Но за сигурност изглежда доста забавна. Аз по това време, когато излязва, съм я нямал и не ме считайте като много добър играч. Но не само е истинско приключение и хубава забава, но и е пълна с нерви, което е верно. И сега да преминаваме към следващото. И добре дошли на втората игра, а именно GTA 5. Тази игра е създадена преди 5 години, но ако броим, те са общо 7. Ако греша, пишете в коментарите, извинете. Но
но е истинско приключение да се биеш, да събираш пари, да крадеш коли и естествено сигурно да убиваш полицията, ако ви е забавно на вас. Но именно аз не съм играл, но тази игра не е точно Battle Royale, но е една от тези, които са доста забавни, а именно много хора играят. Да, това е. Но очудващото е, защо всички играят. Не играят толкова много тази игра, а играят GTA San Andreas. Това е отговор, който няма да разберем. Ние създаваме през 2011. Преминавам към друго. Тази игра е Tom Clancy's, която е пълна мания по тези, които искат да убиват и да чепят. Точно сега не знам колко досега, но няма да са толкова малко. Но при условието е, че тази игра е пълна с нерви и няма как. Но сигурно е доста забавна, така че ако искате повече, но повярвайте ми, нерви от всякъде. Направо сигурно ви се иска да счупите компютъра си. За PlayStation става, но за телефон по никакъв случай, тъй като тази игра е за компютър и PlayStation. Направо, какво да кажа за тази игра, силно невероятна, но и също и доста гадна по същото време. Доста пари са дадени за тази игра. При да знам колко, но едва е доста малко, след като ще направи труда да прави една толкова добра графика, която направо все едно при нас е в истинска бойно място, където моментално може да умрете. И като бонус добавяме и Overwatch, която също е една мания, която геймърите, някои от тях иска да играят. Тя е невероятна, която тази игра, свързана с Battle Royale, е мания, която не може да се пропусне. Но вероятно половината от вас няма да хареса това видео, защото няма да сте много доволни за Fortnite, но сега ще ви кажа най-голямата причина, а тя е, че днешния сезон и миналите два сезона са истински ужасни, което означава, че играта ни остава назад за силно два топа назад от всички, а именно затова взема третото място. И това си бъде днешното видео. Надявам се да ви е харесал. И това е от мен. Казвам ви чао.